Центърът за обществена подкрепа работи като общинска социална структура, предлагаща услуги в 4 основни програмни направления. Социално консултиране и посредничество, подкрепа за успешна социална интеграция, психологическо консултиране, превантивна работа с деца отпаднали или в риск от отпадане от училище и техните семейства, работа с деца в риск, деца с противообществени прояви или деца въвлечени в противоправни действия, превенция на насилието, индивидуална работа с деца с агресивно поведение, разработване и провеждане на обучителни модули, информационни срещи и беседи на тема превенция на насилие и агресивно поведение при децата и подрастващите. Потребители, към които е насочена социалната услуга – деца от 3 до 18 годишна възраст и техните семейства. Предоставените услуги са безплатни. В центъра работи екип от психолог и социален работник. Основен принцип в работата на Центъра за обществена подкрепа СВОГЕ е запазване поверителността на информацията между клиента и помагащия професионалист.